Здравейте хора, днес съм в болницата и днес ми сложиха гипс на ръката. Вчера не можах да ви снимам, защото много ме болеше. Ми сложиха авокат, защото днеска ме правиха опойка, за да ми мине ръката. Малко е счупена и да. Ето я мама с мен в моята стая. Нали? Да. Преди малко бях в кабинета, спях, малко ме болеше, когато ми слагаха авоката. Да. Мама стоеше отвънка, аз почнах малко да плача, но да. Искате ли да ви покажа стаята? Не е чак толкова, но тук има малко легло. Тук е моето легло. Там ме носиха с това легло ме носиха в кабинета на доктора. И на това легло, разбира се, никой не е лягал. Само да ви покажа, има още на шкафчета. И още един гардероб. Просто хора, в момента не мога да си движа с тая ръка, иначе аз по принцип си снимам с тая ръка влог. Ето, още едно нощно скапче, телевизорче и да. Претичка баня си имаме отвън. Не ми даваха да пия вода. Не знам, за около 3 минути, 2 часа, 3 часа даже не ми даваха да пия вода. Сега малко пих, вижте. Пих вода 3 пътя и да. Сега, ако не знаете защо ви говоря толкова тихо, защото тук има още едни хора, които живеят. Не живеят. Са в болницата. Са в болницата и те не са добре. Трябва да спят. Пазим тишина. Трябва да пазим тишина и да. Буквално донесоха ми храна, но аз казах, че в момента не съм гладна и да. Иначе, когато се събудих от съня, те ме приспаха, за да ми направят опойката на ръката. Когато ми правиха авоката, бях будна. Обаче, когато вече почнаха да ми правят гипса, не бях будна, бях заспала и когато се събудих хора, виеше ми се свят и не можах да снимам, просто защото не се чувствах много добре, не бях на себе си. Тати, баба и дядо и Стоян са навън и ме чакат. А мама ме придружава. Плаках, защото не можех да... Първо си мислех, че е сън и накарах тати да ме ощипе, обаче не е сън това. Гледайте другата събота пускам новото видео. Това ми е новия ми авокат. Вчера ми сложих... Не е авокат. Новия ми... Гипс. Вчера бях с шина. Шина означава пак същото, само че е по-леко. По-леко, а това е по-твърдо сега, а миналото беше по-така по-леко, а това е тежко в момента, когато аз го нося. И вчера не ми правиха авокат, а днеска ми правиха, защото мама и тати каза, защото доктора ни попита: искате ли днес да направим опойката? Мама и тати отговориха не, питаха ни също дали искат да спя. Аз не спях тук, просто не исках и мама и тати също не искаха, не одобриха да спя тук, така че и днес няма да спя тук. След не знам колко часа ще ме изпишат от болницата. Ако ме виждате, що ми са такива червени очите от рев,
защото плаках, не знам колко пъти днеска. Сутринта плаках вкъщи, когато слизам по стъпалата, плаках у баба, тук колко не знам. Тук плаках първия път, когато влязахме в спешното. Още отвънка на стъпалата почнах да плача. Всъщност, после плаках когато вече влизам в... Айде влезем вътре. Хора, в момента бяхме на тераската. Стаята е красива, не е чак толкова зле. Мама ме чакаше отвънка, когато ми правиха упойка. И да, беше много трудно всъщност да ме приспат. Аз заспах, не знам за колко минути, ама веднага, що ми сложиха упойката, заспах. Много болеше и това, много болеше, нали? Виках, мама ме чу как викна, няколко пъти викнах. Не са ми слагали системи, ако да ви кажа само. Тук ми сложиха лекарство, което да притисне болката и така. И ще стоят само така една седмица с това нещо. 1 месец. 1 месец и ще стоят с това нещо. Ще се къпя с това нещо. Малко ще бъде трудно, но да, ще ме изпишат, не знам кога. Мама ще ми каже, когато дойде време за изписване. Много ме болеше, когато правиха това. Докторите бяха много добри, нали? Да. Всъщност, сега тати ни звъни, не знам колко пъти ми е звъдна тати. Просто се притесня. Ало, ще сте дошли? Да. Айде идвам да докарам колата и бомбонче. Добре. Излез там да ти ги дам. Добре, айде. Ох, хора, слизам долу. Хора, до после, когато ме изпишат.